Кое беше най-ценното за вас през тези няколко дни? За мен най-ценното беше да си говоря с мама, да видя тя какво иска да ми каже, да ми покаже, да си изслушваме и да не се караме толкова често. Да, аз потвърждавам. За мен най-ценното е това, че имаме време споделено само с на нея или с цялото семейство, в което се учим да разбираме гледната точка на другия, да се свързваме по-добре един с друг в една уникална атмосфера на доброта и подкрепа от природата и всички останали. Кои моменти от програмата най-много ви харесаха? Най-много ми харесаха моментите, когато имахме мисии и Нона и Мартина ни помагаха, ни напъстваха, показваха ни къде са мисиите и това беше най-забавното, което преживях от Джигадамба тук. И препоръчвам на семейството да дойдат, защото ще се научат как да изразяват чувствата си с родителите си и с децата. Ще имат случки, които трябва да работят заедно и да не се предават на трудностите. И мисиите могат да бъдат лесни или трудни, предизвикателни или забавни. Да. Потвърждавам, че мисиите бяха така идеално балансирани, така че всеки да прескочи зоната си на комфорт, но да се постарае да се чувства комфортно в нея, за да види, че има и комфорт извън комфортната зона. Защо бихте препоръчали тази програма на други семейства? Препоръчвам го на всички, които търсят пътя към себе си, към децата си, така че да могат по-добре да се справят с ежедневната ситуация в турбулентните дни вкъщи.